Господин Пламен Соколов, бивш кмет на Дупница. Той поднесе приветствие. От името на гражданите. От името на гражданите. Които избрахме Първан Данков и Костадин Костадинов. А защо не връчихте ключа? Ами, на времето аз съм го връчил на Асен Пилев, когато сдавах властта. Това е един символичен жест от всеки, който излиза от кметския кабинет, към всеки, който влиза, и с това доказваме, че нас един по един няма да ни има, но Дупница ще просъществува. Това, което днес се случва, за мен е безпрецедентно. Дупница не заслужава такова отношение. Ние почиваме на, бих казал, на устоите на нашите родители и на тези, които са били преди нас. Предаването на ключа означава символ на вечността. Някой се опитва да я прекъсне. Ние ще преживеем и без ГЕРБ в Дупница. Живота винаги е по-силен. Разбира се, че и винаги се съобразява с справедливостта. Поздравявам ви, благодаря ви. Аз ще направя следващата седмица официално обръщение към дупничани. Бездушници и безнравственици са ни управлявали последните години. Благодаря ви. Може ли за мен и толкова?